Пет неща, които чувам в кабинета и ми идва да си сваля ръкавиците. Ама на един приятел му мина без операция. Вашето тяло не е неговото. Това, което е помогнало на него, на вас може да навреди. Четох в интернет, че... В интернет пише, че Земята е плоска. Google не е лекар. Форумите само ще ви оплашат, но няма да ви излекуват. Ще изчакам още малко. Чакането не е лечение. То превръща леката операция в спешна. Ама докторе, не може ли без операция? Ако ставаше с хапчета, щях да ви го изпиша. Оперирам само когато няма друг избор. Ама вие гарантирате, нали? Медицината е биология, не е математика. 100% гаранция дават за телевизорите. Това, което мога да гарантирам, е честен разговор. Елате, за да ви кажа как стоят реално нещата.